Окей, хора, здравейте! Аз съм Уфман и днеска ще играем Elsword с Вампира. Мой ще без суригнята, няма значение. В момента защо снимам това клипче? Първо, че имам да споделя с вас няколко проблема. Така. Първо, че не съм снимал на играта Blades of Time, сигурно вече бая време. Също така, относно играта Minecraft, тя ще се приключи. Играта Minecraft ще я приключа. При лошото, че няма как да възстановя никакъв сървър повече. Нямам възможността. И следователно Minecraft ще бъде сигурно вече ще бъде сигурно спряна. Тук там може да плейкаме в смисъл може да плейкаме в такова. В сингъл мод. Обаче това ще е тъпо и така нататък. Ами добре. Нека сега да дам думата на вампира и така нататък, докато него го чакаме да дойде тука и така нататък. Също така сега в момента със самия Elsword е едни леки затруднения. По принцип аз съм с нов от... В смисъл Иви-то го махнах, в смисъл тя още седи, обаче не съм плейкал с нея. Сега плейкам с ей тази, името и не го знам. Момент... Елесис, не беше ли Елесис? Не беше ли Елесис? И явно са минали 7 дни или там 14 дни и в момента магиите Q, W, E и R в момента са затворени, което означава, че трябва да си поправя няколко от магиите. Което означава, че сега, за да искам нещо по-мощно и по-силно, трябва да си намеря моите стари магии, които мисля, че ме хилваха, но не помня кои. Оп, е това мисля, че ме хилваше. Да, Bloody Hit, да, ето го. Не, всъщност това няма да ми трябва. Аз имам, да, имам Blood Cutter. Blood Cutter всъщност, така се води. И, окей. Значи, от тук няма какво да... вземам повече. Ами, окей, уважаеми зрители, само изчаквам вампира да влезе, защото доколкото... Добре, спри с това. Намирам се до Ванеса. Цъкни на Кобо Експрес и Ела във Фейта Вилидж чрез телепорта. И ние сме там. Първо на първо. Да, да, Велдър Вилидж. Опа. Ванеса, смисъл тя е към края. Към... дясната ти ръка трябва да ходиш. Даже ще ме видиш и тук при едно куче. Не, няма да е така. Ще взема примерно...
Чакай малко. Къде си? Интересно, не те скием. Аз не те скием. А защо аз не те скивам? Добре, я ми дай тогава за парти. Чи ми дай за парти. Цъкни върху мене десен бутон и има едно ад парти. Толкова. Дей. Абе. Мисля, че майте на мен. Чакай, че не те вижда. Де си, аз съм до Камил. Ай, тоя мап не могат тук да направят по-хубав. Какъв узум на хаз тук себе си, бе. Не знам, човек, аз твой никнейм не го скривам, тъй че. А, най-накрая излезна. Супер! Сега. Сега, махни партито. Whispering, не. Как беше да се махнем от партия, хора? Цъкни просто върху мене и дай... с бутона парти там, какво беше? А, същото. А, така. Приемай. Така. Сега, уважаеми зрители, колкото знам, трябва да бием е тук един метал, който не успяхме да го бием дори с животи. Но сега ще се опитаме пак с вампира. Да, я ще жито за... Мини така ли, иначе тук това не сме го минали. Май. На нормал сме още. Нале. Вече не. Вече няма да създаваме сервер на Майнкрафт. И това е. Айде, отко. Сега ще използвам Расен Шурикен. Смисъл на моя, на твоя...
едва ли ще е много съвместимо. Май да. Да, и това е. И това е вариант, но... Все пак, уважаеми зрители... Да, е, той пак се състава фифа ми на... Главата ми е на... На ду... Само ми е на... Ду... Дува, тук е главата, става фифа. Всеки ден я слушам фифа, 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 фифа. Не, пес, мес. А, що ми иск... Пес ли искаш? Ще ти взема един пес. Не да го изтегнеш. Добре, значи... Уважаеми зрители, за да не губим време, смисъл за да става клипа някакъв прекалено дълъг, ще го спра на пауза и ще дойде време за самия бос, когато го, ще го биеме и тогава ще се възвърнем с снимането отново. За сега спираме на пауза и се върнем после. Окей, стигнахме до шибания бос. Стигнахме до шибания бос и слушайте вампира как в момента издивява тук. Просто... Това е някакъв много гаден тъп бос, който разбирате ли не можем да го трепиме с нищо, защото той нахваща и на блъска, като не знам си какво, на подблъсква тук. И мин нелепата камера. И така умряхме първия път в опити да се справим с него. А, фак, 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 мен ме фана. Просто нямаме никакъв шанс срещу него, не е толкова лесно. Защото доколкото аз видях миналия път в самата... А, фак, умрях. В самата игра видяхме миналия път как това нещо не стана, както трябваше да стане. Мисъл, ние не можем да му нанасяме толкова силен демидж, защото все пак нанасяме му някакъв демидж, той разбира се, отново се разрушава се, след това става на друг танк, и след това на по-друг танк, и след това на друг танк, и стигнахме до един танк, който беше още по-гаден. И аз пак умрях. Уважаеми, майка ти да еба. Можеш и без глупости. Нали? Не знам за теб, аз... бях близо да дъпна букета. Просто нямаме никакъв шанс срещу него. Това е много труден. Дори на нормал едва го мелиме. А пък какво остава на хард да го правим това нещо? Защото... То, че няма да ни стигнат, няма да стигнат. Е, сега както в момента едва-едва вампира из два живота използва. Така и аз два живота загубих. Пако е! Взяваше и тази стрела. Аз съм на малко, така че ще трябва да се опитвам да се възстановя по някакъв начин. Да бе, направо го скокнах, няма що. Не, да, е, сега ще ти дойде и ще те отрепя, не дей. Дей, викай, лами. Да ти сера на езика.
Аз ще пратя на майната ти. На, аз пак умрях. Да, човек, тия животни, както виждаш, те стоят и нищо не правят. Еми, използвай ги, де, аз нямам никакви. Ако това вземем, го убием, скоро време това ще бъде късмет. Голям късмет. А трябва. Не бе! Това ме сгази, бате. Расен Шурикен! Расен Шурикен! Да бе, много добър Шурикен, няма що. Използвам едно... Тройка и хвърлям една стрела, бягам от тука. Да, мен ме фана. мен ми сгази умрялото тяло. Човек, я си представи, след и той. Още едно да има, а? Какво ще кажеш? Чай са хелна малко от него. Дуду. Трепим го! Трепя го! Трепя го! Трепя го почти, де. Ако то мен не трепе... Расен Шурикен! Унищожихме ли го? Yes, baby! О, да! И така, уважаеми зрители, ако все пак ви беше интересно и така нататък, и искате още и така нататък, оставете лайк, комент и така нататък, абонирайте се и така нататък. Да, знаят за камбанката, спокойно. Камбанката, всеки я знае камбанката. Тъй, че, а и тя вече е автоматик, тази камбанката. Тъй, че да. Окей, хора, това е всичко от мене и от вампира. Ние ще се опитваме да минем проклетия бос няколко пъти до хард, до very hard. Ще видим как ще ни дадат мизиите. И ако успеем, успеем. Ако не, здравейте. Така че да, до следващия път, уважаеми зрители.